Здравейте, потребители на VBOX, това съм аз Extreme Minecraft и съм тук с една нова поредица Minecraft Ruby Survival. Използвам мод и затова реши да кръста Ruby Survival. Не знам защо, просто е така, с бонус чест. И Ruby. Използвам един мод, в който има... Сега ще го покажа какви неща. Ошит. Чакайте да затворя малко работи. Отворил съм и Skype, и Gunplayer и всичко, ясно, не знам защо. Така. Ако лагва и не мога да се намеря. Ето го там. Използвам... Ето. Имам сафир, аметист, ръби, топаз, всякакви такива яки работи. На айтемите имам Duration мод. Ето тук също имам такива работи. Така. Така. Да, забравих да кажа. Ползвам също Timber мод. Просто да не чакаме, нали, много, докато събираме дървета. Не знам колко ще е дълга тази поредица. И няма какво да ви кажа. Първи епизод няма да е много дълъг сигурно. Тук ми се меча. Як саунд. Имам достатъчно храна. Ето вижте, 58 от 59, 57 от 59 и така, и така, и така. На какво могла игра? Нормално. На фар снимам с 50 фокуса. What the fuck? Там има бамбук. Може би тук ще си направя къща. О, червени гъбки, супер. Ще съберем малко кафяви. Какво ви кажа? Няма да качвам много клипове, защото почна дескалото и просто ми идва да повърна и чувам някакви мобове. Видях откъде ги чувам. След малко ще слезем да... Ето тук. Малко ще слезем да вземем въглещата. Така, само да си направя разни айтеми. Опс.
няма нищо. Дали да слезна? Упс. О, пусна ми Iron Helmet. Супер. Това зомби е як пич. Holy shit. Така. Ще събера и малко каблстоун и кол и ще спирам клипа. О, shit. Някой ми е писал по скайпа. Няма сега да видя. О, shit. Ето тук ще ми е къщата някъде, защото има айрон. Близо. Така. Нещо падна. Где е такова? Айрон. Така. Стигаме. Така. Ще събера само ето тези дърва, да не ми пречат. Нещо ще направя ето къщата. Колко да е голяма? 2, 3, 4, 5, 6. О, shit. Това беше брутално гадно. Така. Къде е? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. О, ще зомби. Малко да си намаля саунда. Майче ще ми трябва още дърво. Малко ще спирам клипа, само да направя къщата и да сложа един-два торча. О, shit. Малко ми е лагва. Но тихо говоря. Не знам и аз защо. Просто...
да измисля нещо, какво да ви кажа. Да, ще има нещо като тъмбулка. Дали да продължа да правя клипове на сам или да напусна сам. Вие решавате. Общото, не можах да го скоча. Така. Един торч тук. Ето, ще спирам клипа. Ето, надявам се клипа да ви е харесал. Очаквайте още клипове на Майнкрафт, на каквито игри ми хрумнат на главата и ми тръгнат и не ми лагват докато снимам. И така, очаквайте още клипове. С една дума, довиждане, до чуване. Аре бе, иска да се спре клипа.